В следващите няколко месеца животът на Мартина продължава в ада на изолацията и самосъжалението. Тя изпада в жестока депресия и търси помощ от специалист. В рамките на 2 месеца Мартина сменя 3 вида антидепресанти, но въпреки това има чувството, че депресията и само се задълбочава. У Мартина няма никакво желание за живот и постепенно тя се изолира от социалния си кръг. Телефонът ти рядко звъни с хубави новини. До един ден, в който оттам тя не чува оживял най-големия си кошмар. Ало, кой се обажда? Аз съм Мартина. Ало, Венци, това ти ли си? Не знам какво да ти кажа. Каквото и да кажеш, все ще е малко. Представям си как се чувстваш. Но аз наистина съжалявам. Обичам те, Мартина. Обичаш ме? Съжаляваш? Венциславе, ти нормален ли си? Как можеш да ми се обаждаш, да ми казваш всичко това след всичко, което ми причини? Какъв човек си ти? Аз наистина не съм те познавала. Ти какво си мислиш, че аз съм някаква парцелива кукла, която можеш да разнасяш напред-назад? Знам. За всичко си права. Ужасно постъпих. Аз съм един много страхлив човек, Мартина. Не, ти не си човек, не си. Как изобщо имаш наглостта да ми се обаждаш? Лъжец, мръсник такъв. Проклинам деня, в който те срещнах. Знам. Правя си. Затова и не ти се обадих толкова време. Опитах се да събера парите, за да мога да ти ги върна. Какво говориш, бе, Венциславе? А защо изобщо ги взе? Защо ме излъга? Защо ме предаде? Как ти даде сърце да ме ограбиш и да избягаш, като знаеш какво ми костваше този заем? Играя хазарт от много дълги години. Натрупах огромни дългове. Затова и изтеглих парите. Затова и не се качих на самолета. Опитах се да обясня всичко на лихварите, но те бяха непреклонни. Казах им, че това са твоите пари, че това са твоите мечти. Но те ме заплашваха. Заплашваха и мен, и теб, и семейството ти. Знаеха всичко за нас. Къде живеем? Знаеха всичко за майка ти и за сестра ти. Бях сигурен, че ще направят лоши неща за нас. Не ти вярвам. Не вярвам на нито една твоя дума. Ти ми отне всичко. Искам си света обратно. Слагаше ми целия свят в шепата ми. А сега всичко е разрушено. Искам си живота обратно, разбрали? И аз искам същото. Обичам те. Нека да опитаме отново. Този път няма да се проваля. Всеки греши. Грешка е да сбъркаш номера. Грешка е да си купиш неудобни обувки. Това е престъпление. Ти ме ограби, измами и избяга. Можеш дори да нямам покрив над главата си в момента. За каква любов ми говориш изобщо? Обясних ти, нямах избор. Но знае, че не съм обичал никоя друга жена така, както теб. Сърцето ми е разбито. И може би по-добре, защото сега вече няма да се подведе по твоите лъжи. Моля те, нека поне само да се видим. В момента отговорът ми е не. А утре? Едва ли. След 3 дни, в петък, в 8 часа, ще бъда в нашия ресторант в Лозенец. Това е датата, на която трябваше да ми кажеш да. Ако си готова да говорим, аз ще бъда там и ще те чакам. Отговорът ми е не. Не мога да повярвам, че съм толкова слаба. Кога се превърнах в това отражение в огледалото? И ме е срам пред себе си да призная, че още го обичам. Че искам да го видя и че искам да му дам втори шанс. Но как ще му повярвам? Всеки път, когато го погледна, ще знам, че той не се качи на самолета. Така, съвсем объркана и усещаща се в пълна безизходица, неспособна да взима решение, Мартина решава да се види с психолог. Здравейте, Мартина, нали така? Да. Заповядайте, седнете. Макар че вече името си мразя. Какво се е случило? Искате ли чай, вода? Няма смисъл, нищо няма смисъл. Даже не знам защо съм тук. Какво ще промени това? Ами, щом сте тук, значи знаете, че трябва да сте тук. Разкажете ми, какво ви се е случило всъщност? Загубих татко. След това изгубих също всичко, което някога съм имала и за което съм мечтала.
Дължа огромна сума пари на банката и всеки момент могат да ми вземат и покрива над главата. И за капак на всичко онзи ден получих обаждане от човек, когато се молих никога повече да не чуя. Да продължавам ли? Доста ви се е събрал. Явно има и още. Живота ви е поднесъл доста изпитания всъщност. Всъщност не ме интересуват неговите изпитания, защото изобщо не ми се живее. Искам всичко да приключи. Ови, живота не свършва, за съжаление, толкова лесно. И това явно трябва да си го заслужим. А като ви гледам, вие не ми приличате на човек, който е изчерпал мисията си. Напротив. От няколко месеца не виждам защо да продължавам да дишам въздуха на околните. А преди това? За какво се будехте? Какво ви караше да сте жива? Будех се заради Венци, за когото трябваше да съм омъжена в момента. Ако не ме беше излъгал, ограбил и изоставил. За козметичната линия, която мечтаях да създам. За татко, който щеше да се гордее с мен, ако можеше да ме види. Мартина наистина беше една изключително съсипана и объркана жена, когато дойде при мен за първи път. Тя беше преживяла ужасни сътресения, но истинската мотивация, която я доведе при мен, беше борбата с самата себе си. Мартина се луташе и не знаеше дали да прости и да загърби съсипаното си его и достоинство, или да се изправи срещу своите погубени мечти и да ги запрати в миналото. И в двата случая обаче най-важното беше Мартина да възвърне самооценката си и най-вече волята си за живот. Не подозирах колко много неща съм премълчавала и преглъщала, колко време съм сдържала този гняв към Венцислав. Но не се бях замислила, че всъщност аз не съм била глупава. Просто съм била влюбена. Не мога и не трябва да се обвинявам, че съм обичала. Всичко това се е случило, за да ме научи на едно и да ми покаже, че моя път е в друга посока. Срещите между Ани и Мартина стават почти ежедневни и клиентката определено започва да проглежда измежду облаците. Терапията на психолога, която включва много поведенчески задачи, помагат на Мартина да се върне в социалния си свят и да не се чувства винаги в позицията на жертва. В крайна сметка хората са различни и реагират по най-неочакван начин, когато нещо ги разтърси и задълго ги извади от зоната на личния им комфорт. Мартина има изненада и не съвсем с решението си. По време на поведенческата терапия, тя не веднъж ми е казвала, че вижда истинския смисъл в това да се помага на хората. Разказваше ми как редовно се включва в кампании за набиране на средства за болни и страдащи, но винаги имала усещането, че с един лев на СМС само заблуждава съвестта си. Тя имаше потребност да облъе гумените бутуши и като доброволец да помага реално на хората. В крайна сметка Мартина послуша сърцето си. Тя замина като доброволец на Червения кръст в Латинска Америка. Не се видя повече с Венцислав. Прехвърли на майка си всички имоти и задължения и тя и в момента изплаща кредита й. От тогава минаха около 2 години. От Мартина съм получила 2 имейла. В тях пише, че има толкова много работа, че не остава време за депресии. Аз обаче си мисля, че истината е друга. Просто Мартина намери своето място в живота. Място, на което се чувства полезна и където нищо не й напомня за един кандидат жених, който не хвана един самолет и разби сърцето й. И всеки път имейлите й завършват с думите: вече виждам слънцето.